Районна прокуратура Търговище наложи постоянна мярка задържане под стража на Любослава Любенова, която приби почти до смърт 2-годишната си дъщеря Сияна. Майката бе доведена в съдебната сграда с белезници и запази пълно мълчание. Служебният и защитник адвокат Иван Иванов заяви, че ще обжалва решението на магистратите, тъй като по думите му оказа натиск върху 21-годишната жена с цел да поеме вината за жестокото деяние. Тя е признала вината си обаче? Силно казваме да признава вината си, защото дойде в едно състояние, което ни позволяваше да разкаже каквото и да било. И в момента, които влязаха в залата, видяхте колко е притеснена, така че имали сте много случаи, когато се оказва психическо въздействие в полицията. Припомняме, че първоначално момиченцето беше настанено в болница в Търговище. Впоследствие обаче заради тежкото му състояние е транспортирано до университетска болница Света Марина във Варна, като съдебните медици са констатирали, че детето е било системно малтретирано. Ние имаме заключението като консулт в история на заболяване на детето, което потвърждава наличието на травми и увреди, говорещи за системно насилие. По данни на психолога Калоян Кукев, детето има ограничен речников запас, като това може да се дължи на много фактори. Добра е обаче адаптацията на Сияна към ситуацията и екипът, който я лекува. Има едно забавено речево развитие, но все пак ние нямаме данни за средата, в която е общувала. И именно поради тази причина не може да кажем до край това забавяне на какво се дължи. Защото в тази среда детето може поради телесните си усещания да не иска да говори. Сияна ще остане в болницата, докато не бъде изготвен план от социалните служби, къде ще бъде настанена след изписването й.